Unicredit Leasing. 13 години партньорство и доверие. Балкан Тур 2012 се проведе за втора поредна година. Инициативата е на Сръбската асоциация на аграрните журналисти Агропрес с президент Горан Джакович, който е съветник на министъра на земеделието на Сърбия. От 2006 година организацията членува в Световната федерация на аграрните журналисти. До сега Агропрес е организирала повече от 90 събития в страната и чужбина. Балкан Тур 2012 се проведе с подкрепата на Министерството на земеделието, търговията, горите и управлението на водите и на Сръбската търговска палата. Целта на събитието беше да запознае чуждестранната агропреса с напредъка на сръбското земеделие и преработвателна промишленост и готовността им за изпълнението на изискванията на Европейския съюз. По време на 5-дневния тур, 50 сръбски чуждестранни агрожурналисти от Албания, Германия, Ирландия, България, Дания, САЩ, Словения, Монтенегро, Швейцария и Хърватия посетиха най-добрите ферми и предприятия в хранително-вкусовата промишленост в Сърбия, а домакините презентираха културата и традициите на страната. Гостите се запознаха с най-големите компании за производство на зеленчуци, соеви и млечни продукти, свинско и пирешко месо, мед, плодове. Събитието даде възможност на агрожурналистите да научат повече за най-известните сръбски брандове и да опитат отхранителни продукти, отговарящи на най-високите стандарти за качество. Основната цел на Балкан Тур 2012 беше нагледно да се покажат възможностите на сръбското земеделие и да се види потенциала на компаниите от този сектор. Това е свързано с бъдещите намерения за увеличаване експортния обем и инвестициите в агропроизводството. Земеделието и преработвателната индустрия са секторите, които гарантират стабилността на сръбската икономика. Тази година пътуването съвпадна с 79-то издание на Международното селско-стопанско изложение в Нови Сад, което беше посетено от 270 000 души. Едно от местата, които агрожурналистите посетиха, беше ферма за производство на здравословно и безопасно пилешко месо. Тя е с затворен цикъл на производство и контрол на цялата верига. От фуража през качеството на яйцата и еднодневните пилета до угояването им и производството на месна продукция. Предприятието планира да изгради кланица, която ще бъде най-модерната в Югоизточна Европа и ще отговаря на всички стандарти. Така капацитетът на производството ще нарасне два пъти. Това ще позволи не само регулярни доставки на местния пазар и региона, но и експорт в Русия и европейския пазар. Следващата компания, която силно впечатли чуждестранните агрожурналисти, беше предприятие за производство на соеви продукти, което е единственото по рода си в Сърбия, а и в цяла Югоизточна Европа. Използваната суровина е чиста от генно модифицирани организми и основно е произведена в Сърбия. Тук разполагат с модерна лаборатория за изследване на храната за хора и за животни, чрез тестване на нейното качество и здравословните й показатели. Аграрните журналисти останаха силно впечатлени от високото ниво на развитието на земеделието и преработвателната индустрия в Сърбия. Изразиха мнение, че сърбите са направили добри стъпки напред. Страната вече получи статут на кандидат за членство. На този етап предстои да стартират преговорите. Политолози коментират, че в най-добрия случай Белград може да се надява на приемане в Европейския съюз в края на десетилетието. А до тогава, със сигурност, тази страна ще бъде много добре подготвена. Поне що се отнася до сферата на земеделието. Видяното по време на Балкан Тур 2012 потвърждават тези прогнози. Unicredit Leasing. 13 години партньорство и доверие.